bounds. Крафта, аз съм Мала Пълза, както винаги, и днес това ще е 19-ти епизод. Както видяхте, до сега строихме, аз току-що влезнах в сервера, а понеже тази мапса беше записан продължение няколко дни и просто в момента имам свободно време, реших да запиша тази част, в която ще построим, как да кажа, трябваше фарма, алфа. А тук бях. Пишем. Не ги пише как като влезна. Как видяхте, построихме там ресторанче, което ще обзаведем след време, разбира се. Просто ако ще включих и компютъра, малко имам лак. Но това не е голям проблем. Даже трябва да си оправя настройките. Ето това са стълбите към ресторанчето. Тук станаха прекалено стръмни. Защото някак си не го бих преценил и се получиха много силни. Тук има ендър чест, който трябва да взема. Но първо ще си правим стойките, защото не искам да ви мъча. Значи. На максимум да свържа с модлайна. И да ви кажа, по време на тази мапса, има страна у мене. Да. Кирката, ето виждате са един машин.
Имам брейкинг 3,65 и силката 1. Първо направих си, какво беше, I dig you. Мисля, че така се казваше, килката си в тем успе. Сложих и силк тъч и паднах в лава. Бях безбронен и влезнах да просто да покопнем и си викам, айде малко ще покопнем. Там копнах и пред мен е лава и умрях, ако бях забранен, разбира се, ще съм жив. Но много учен, когато се сложи. Така, в принцип, играем от това по-топъл компютър. И паднах на плава, умрях и загубих я. След това направих силк тъча ефективност 5 да ми. И се случи същото. Обаче сега имам тази, която е ефективна. Това не се виждаше цялото как го правя в тази написа. Сигурен съм, защото си спомням какво записах. Просто трябваше да сложа. В този епизод ще правим секция от мазето, а иначе ще почнем да обзвържаме къщите. Може да някой приятел да помага за обзвържането. Имаме един аплодит, но не знам дали ще приеме. Имаме масивен лоб в момента. И сега ще ви обясня какво ще правим и след това там малко ще позаграм компютъра. Няма да е тук. Искам ето тук. На TangoTech имаше дизайн за кравешка ферма. TangoTech. Разбира се, сложа клипа в описанието на моя клип. Той го построи в Hermitcraft на XBCraft базата. Аз ще направя може би двойно, защото тук имам доста място. И всъщност това видео излезна вчера, но за вас ще излезна преди няколко дни, защото имам, че ми даме поне един ден обработването на това видео за лита на рабица. И сега ще се приготвя за строене и ще реализувам из вас. Просто едно бързо включване. Това ми е мината, преди копах тук на там. Само ще се взема по-надолу. На там. Като ще на там е дълго доста. А на там май не е толкова. А сега е на там. И как да... Ще извините, страшно мега много лак. Всичко е много дълго, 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 дълго. Разбира се, съвсем същото. Но и тук понеже има пещера, аз съм копал на всеки. Мога да се обърнем сам. Както виждате, доста време съм си покопал. Аз се знах за лава. Тук е запушено заради... Как да ви го кажа? Първото ми умиране беше ето тук. Чакайте, аз имам секира. Ето тук. И после, разбира се, продължих на това момент, знаеш, диаманта. Като ги форчвах и станаха да се получи. Та, сега ще си продължа, вие ще ме видите след секунда. И мисля, че вече съм готов с събирането на нещата, които ще ми трябват. Първо ви покажа клипът GoCraft Furching Turf, който също ще е в описанието какво събрах. 2 стака и 10 диаманта. Много блокове редстоун, тук имаш още един стак, много съм го взел. Айрон много. Ама не, айрон не сигурно ще. Сега в момента повечето в печката, която е ейте тук, която си спомняте, че правихме, мисля, че миналият епизод. Да, както виждате, имам 2 стака и половина утре, не знам това. Той има ще там, тия пържолки ще ги взема. Много ми е чинал, защо взимам въглищата. И забрасваме в стата белите. Сега много набързо ще ги оставим тук. И ще слезам долу. Между другото и компютърът малко ми загрява. Това е 10 минути, няма толкова. Но в момента се държим 30 FPS без проблем. А между другото базата ми лагва супер много. Държим максимално 120 FPS, като не записвам в нея. Извън нея държа много повече. Баварийската връзана в нея, просто той понеже игра в момента и в лаптоп. Казва, едва се мърде просто. Няма да правя дизайна също като TangoTech, просто ще го използвам. И трябва малко да го помисля как ще стане. Сега сетих, че не съм взял абсолютно всичко колкото ми трябва, но това не е проблем. Ще правя от бяла в реалния, защото искам да е бяло, а не защото го правя тази спокойно.
Но не го обмисли, значи ако тук има един бридър, тук ще пада крал, значи втори бридър, тук е бридър, тук и тук ще падат кралите, аз трябва да съм тук. Е, добре, малко повече неща, отколко съм взела, само това толкова. А разбира се, аз вече винаги, когато се строя, си носа ендер чест и вътре ми е всичко. Което си е хитър, си е хитър. Ми се оправя с тъпими панели. Един тук и един тук. Травите ще седят отгоре. Но няма нужда да е по-назад или по-напред. И то, точно това пространство ми стига. За да могат кравите да изпадат от страни, сега ще щупим торча, ще се наложи. Ще сложим после някакъв фенели отзад. И това ще напълно изгледа. Това ще е тотално всичко, ще имам камера, ако ще съм дърп. Няма, защото не го знам много добре как спай. Защото аз същото време играх и пи, докато гледах клипа, но... Аз си така. Така правя всичко. Но все пак. Ей, тук натам, както казах, всеки епизод ще има такива части, които правим нещо на камера и има спидъп, сигурно. Или не е нужно да има спидъп. Значи това, тук седим и бриждаме така нагоре. Не знам, ли стъклени, ама не, то може и така. Има те пеше сте проти, танго, танго, хитър си, танго. Нещо ще се върне, то може да направя всичко, каквото ми трябва. Това не трябва да е проблем, според мен, че правим нещо на камера. И то ще има малко. Аз забравих за какво се върнах всъщност. Трябва ми две... Две обаче. Не такова. Абе, аз съм идиот, бе, то за това не ми се получило. То за това имаше в Ender Chest. Трябва ми четири, така. Абе, се чудо в Ender Chest откъде имам. Като допълно, че имах стъклени панели си, бех решил, че с тях ще ги правя. А то откъде е било в моята простотия. Е, не целихме. Айде, падай бе. Добре, според мен не мога ей така седи да ги бридвам. Защото в дизайна на танго ти седиш ей така и ги бридваш. А то най-проблемът тук ще си чупим почти просто. Е, пак си не тук, значи това ще трябва да сменим пола. Къде ще си имаме под тия? Цък. И цък. Сега до ендер често да се бритваме. Захопали. Хопър ще сочи в това заповизарство. И сега първо ще сложим трапдорове. Не там. И сега хопър го взе, трябва да не мога отворя трапдора. Не си хопър пред всякакво нещо. Добре. Е, започнахме. Ферничката. А, то ще дойде всъщност на това ниво. Ще трябва махне и това. Голям прас. Папа, никакъв проблем не ми е. Държаш по-добре. Имаме си кравички. Само ако излез в коментарите, как залезете, много мълча. Ще после ще... Сега ще сложим всичко на пода, както се трябва, после ще го правим. Там, където трябва да има хопари или чест. Сега да сложим и стъклото. Аз понеже влизам тук, стъклото ще мина там. Сигурност, неговата не изглежда така. Но, както казах, не е нужно да го представим същата. Тук е мрънна, че някой да избега от тия чевията. Мечите падаха по-надолу, аз съм идиот. Сложа така, мога ли да ги бридвам още? Аз мисля, пробваме дизайна. Ето по този начин просто. Дори мога да се един блок, че по-малко те дали ще падат. Не. Нямаше нито с проблем да паднат. Значи това ще е преработка на дизайна на Temutec.
Познават ли който там го теки се чуете в момента, докато само ви говоря за него? Той е член на Hermit Craft, ако не знаят ли какво е Hermit Craft, е, не мога да ви помогна. При него обаче беше всичко изкопано отзад, няма аз трябва да си копам, това не е направо. Ей, сега ще го изкопам. Мислих си за сигнализатор да си купя за 8 български лева в сервера. Да го имам, но се отказах. Особено не ми е толкова. Аз не съм чак толкова добър Майнкрафтър, че... Добре. Също ли е тъмно на вас? Разполагам се с един торч. Обутнем е тука. Да ви свети. Не ви е тъмно. Защото и аз си гледам клиповете. И виждам колко е тъмно. Особено като качиш в YouTube, а понеже ги преглеждам на компютъра. И там всичко се е пълно светло. Така, това е дизайна на моята фирмачка. Скучно и ще резуме за това секунда. И продължаваме. Единственото, което направих без вас, беше да крафта някакво торче. Под някакво имам пред някакво стака. И само ще продължим, защото без вас, разбира се, не трябва да продължавам. Аз съм такъв. Значи тук имам диспенсър, който не е у мен, разбира се, защото всичко държи в честата, защото съм глуп. И за жалост, малко от клипа или по-голямата част от клипа не е корумпирана, няма звук в нея. Нали записана е всичко добре, но не се чувам, аз чува се само как слагам блокове, всичките звукове от играта, които са. И затова записвам тази част, която виждате в момента, много съжалявам за което, че и няма последната част, но какво направихме в нея. Довършихме кралската ферма, така че като натиснеш това копче, ето кралата гори, но лавата ми се вижда, ето е. Просто е лаг, затова ми се вижда, сега вече няма. Опет. Това слага водата, сега ще се покажа тя. Ту. А също така, знаете където беше това отвън, сега ще ви покажа. Докато отивам натам, ами няма как да го направя. В края на клипа ще видите снимка от много високо на нашата база. Ой, не! Ох, много съм зле по тия стълби. Между другото, в момента усещам, че имам проблеми нещо за гласа ми. Ох, обикновен. Явно проблеми с ходенето. Да, както виждате, това там горе го няма. Вече, повече го няма. Много на там, ако отидете го има, но аз изчистих всичкото. Защото много ме дразнеше. А сега вече е по-добре. И това мисля, че беше общо взето и ето там сега ще ви покажа къде беше всъщност. Само да стигна до там. А имаше порталче, което аз разбира се счупих. Защото не искам никой да има портали покрай моята база. Ето го пред това дърво, само стигнал. Видях го като слизах отгоре. Ама аз защо колко бригада съм с Death Strider 3? Мога си плувам, аз съм забравил въобще, че съществуваше Death Strider. Та, ето тук бяха двата портала, то си е личи. Е така, за да ви по-светло в клипа. Тук имаше два портала, един беше спрен, другия работеше и аз махнах и двата. На тотално ги унищожих и събрах от сидина. Ето имаме крафтинг тейбъл за доказателство. И то всъщност тук беше това нагоре, където отива и тръгва на страни. Както виждате, сега го няма. И това ще е от мен за този епизод. Надявам се да ви е харесало. Лайквайте, субскрайбвайте и много съжалявам, че липсваше голямата част от клипа и е много къс. И довиждане!